сега при мен в студиото е Горан Благоев. Добър вечер. Добре дошли, господин Благоев. Радвам се да ви видя. Кандидат за президент на Република България от Национално обединение на десницата. Бюлетината е номер 7. Точно така. Хубава цифра е 7. Да ви пожелая... Знакова. Да, да ви пожелая успех. Аз съм роден на 7. Значи ще ми върви. Благодаря. Искам да, така, да ви помоля най-напред да споделите вашите впечатления от срещите ви с избирателите в страната. Видях, че сте били на много места. Така и предстои още няколко пътувания. За съжаление, не навсякъде, където много исках да отида, можахме да отидем, защото покрай пандемията има места, където е така по-трудно да се отиде. Какво да кажа? Аз съм човек, който 30 години се срещам с хората, 30 години пътувам по пътищата на България, на Балканите. И, за съжаление, това, което виждам, не ме изпълва с оптимизъм. Напротив, това, което наблюдавам, особено в някои градове, в които, да речем, по стечение на обстоятелствата не съм бил от 20 години. Или, да речем, един племен, в който в чето школа за запасни офицери, аз съм служил 86-7 година. Сега отидах, може би от 10 години бях ходил. Това, което видях, за съжаление, този прекрасен, красив град, малко почна да ми напомня за онова мизерно време от началото на 90-те. Да не говорим за пътищата извън големите населени места, междуселищните пътища, междуселските пътища. Те са на едно ниво почти от времето на соца. И се питам, в България хубаво имаме магистрала и половина, или може би магистрала и още два пъти по една трета, обаче България не е само магистрали. Тоест всичките тези български политици и държавници, аз смея да се разгранича от тях, защото най-малкото от една година съм в политиката, какво направиха за тези 30 години, особено тези последните 12 или 5-те от мандата на президента Радев, който ми цитира щастливеца Алеко, че да. Бил адвокат на бедните. Господин Радев и той се сети да пътува, както някои други. Вие ще бъдете ли президент на бедните? Предизборните си ангажименти. Не ви разбрах? Ще бъдете ли президент на онеправданите, на бедните, на тези, един за които говорите? Един президент винаги трябва да защитава онеправданите и бедните, но не е, как да кажа, голям комплимент да се наречеш президент на бедните или на работещите бедни. Напротив, аз не веднъж съм заявявал, че искам да бъда президент на просперираща нация. Но за да бъдем такива, ние трябва да имаме образовано общество, образовани поколения. За съжаление, пандемията само задълбочи нашата образователна криза. Ето днес споделих в моя Facebook профил поста на един изключително стойностен учител от Хасково, който каза: уволнете ме, защото аз не мога да пиша двойки и тройки на тези, които са неграмотни, защото делегирания бюджет не ми това позволява. Той го иска това. Да. Докъде сме стигнали едни хора, които си държат на работата, на професията, да искат да се махнат от нея, защото всъщност те не могат да поставят точната оценка така, защото този, който заслужава двойка, да не получава тройка и след това да не става министър-председател или поредната калинка в парламента. Ние от началото, от корен трябва да пресечем тези неща. Затова, както казах преди малко, в страната на работещите бедни е необходимо да има президент, който веднага да реагира и да свиква Националния съвет по сигурността и другите органи, за да се решава веднага. С магическа пръчица нещата не могат да се случат, но и това, което виждаме, можеха, че полека, не се, точно така, това, което не се случва за година и 8 месеца, президента свика един единствен път консултативния съвет по национална сигурност и то още покрай ковида. Всъщност нещата не стигнаха май до ковида. Да не говорим, че пандемията, икономическите последствия от пандемията, инфлацията, която идва, те не могат всичките тези проблеми с магическа пръчица да бъдат решени, но същевременно могат да бъдат решени с една смислена икономическа политика, която не се базира на социални помощи, защото да, бюджета ще бъде закърпен да се раздават помощи на всички, които губят работата си, само че държавата трябва да направи така, защото тези хора да могат да работят, да изкарват хляба си, а не да разчитат на социални помощи, защото и социалните помощи в един момент ще свършат. После има един друг момент.
А Национално обединение на десницата сме категорично срещу раздаването на помощи на хора в трудоспособна възраст, здрави и прави, които по един или друг начин, визирам особено общностите, които разчитат на помощите за многото си деца, без да работят мъжете и жените, без да работят родителите. Едно такова нещо е кражба от помощите за истински нуждаещите се хора, които са българските пенсионери, истински социално слабите, да, инвалидите, които няма по друг начин как да се препитават. Ето за това, за да имаме социална справедливост, ние трябва да настояваме да имаме работеща икономика, образовано, качествено образовано общество, неформално образовано, за да може да вървим напред. Какви бяха най-честите въпроси, които ви задаваха хората? Ами много са въпросите, които ни задаваха. Най-разнообразни, много конкретни, на които, разбира се, аз няма как да отговоря, защото те са въпроси, свързани с парламента, с изпълнителната, с местната власт. Примерно една жена, много възмутена в Русе, казваше, виждате ли по какъв път идваме до Русе и как нейните деца, които живеят в София, се отказват да пътуват, защото пътя наистина е безобразен. И каква е границата между Румъния и България. Много хора, с много хора разговаряхме заедно с кандидата за вице-президент доктор Ивелина Георгиева, които, как да кажа, издаваха неосведомеността си покрай коронавирус. Много хора вярваха на лъжите, които ръси било Бойко Борисов или Волен Сидеров, сляпо вярваха, без да се опитат да се информират. И ние всъщност това, което правихме покрай нашата кампания, да убеждаваме хората в смисъла от вакцинирането, защото той е този, който ще ни... с ограничен брой хора заради пандемията и не може да се каже пред така голяма аудитория. Така е, на много места хората изказваха и конкретни болки от местен характер и всъщност това, което мен ме обогати, разбира се, то е малко абстрактно да кажеш обогатите, но всъщност докоснах се до проблеми, до които всъщност някакси човек в големия град не ги вижда. Проблеми, ако щете, с недостига на детски градини и училища на определени места, с намаляване на населението, с как да кажа, изоставянето на определени райони и региони в държавата, или конкретно с ценни, рушащи, знакови паметници за даденото населено място, които могат да бъдат използвани със своята ползда културни институти, като например фабриката на брата Евлогия Христо Георгиеви, която е жертва на на частна собственост, която фактически хвърля в цайтнот и държавата, и общината. Собственика отказва да я ремонтира и карловци са изключително притеснени за съдбата на този изключително важен паметник и знаков паметник, който е паметник на културата. Как според вас, господин Благоев, ще бъде структуриран президентството? Как ще бъде структурирано, ако вие влезете вътре? Какви хора ще подберете за работа и какви няма? Това е интересен въпрос. Със сигурност няма да подбера хора, които са били свързани с бившата държавна сигурност и хора, които по един или друг начин са свързани с задкулисието и олигархията. Такива хора категорично няма да допусна в екипа си. Винаги съм държал на хора експерти, хора професионалисти, хора, които могат да кажат не, хора, които обичат да дискутират, да отстояват своето мнение, а не да се съгласяват с моето мнение, само защото, видите ли, аз вземам някакъв по-виш пост от тях. Тези хора винаги са били ценни и винаги съм ги ценял и в моите професионални отношения и в БНТ, и тук в Евроком. Хора, които даже ще ти кажат нещата, които не ти харесват. Аз обичам хора, които критично ще ми кажат грешките в нещото, което правя, отколкото така клакьорски да ме хвалят. Много ето се радвам, на такива че хора държа. Вие кандидатствате за президентския пост, защото работата в телевизията ни учи на бързи решения. Решения, които трябва да се извършат в мига, защото след нас е ефира. Ще работите ли по този начин в президентството?
Бързи, на обмислени решения. Така, както се казва, аз мога да работя и на пожар, мога да работя и спокойно, в зависимост от проблема, в зависимост от темата. И наистина, както казвате, телевизионерството те учи на много бързи решения, които винаги обаче трябва да са точни, защото ако не са точни, това лъсва на екран. Така че в това отношение аз нямам притеснение и смятам, че бих могъл да реагирам своевременно. Разбира се, много е важно, защото президента е човек, който в крайна сметка не може да е всевиждащото око на Бога. Той затова има екип. Затова екипа е този, който трябва да му подава навременната информация какво се случва, не да речем да го държат в някакво щастливо неведение, сякаш в държавата каква всичко е. Каква ще бъде вашата позиция по въпросите за енергетиката, които напоследък много се дискутират? Моята позиция е и позицията на Националното обединение на десницата. Между другото, това е един от въпросите, когато ме попитахте хората какво задават, защо тока ни е скъп, защо парите няма да ни стигат. Бизнеса, между другото, пищи страшно, защото цените, които са плащали през август и сега през октомври, са двойни. И аз не знам наистина държавата ни как смята, че ще се развива икономиката, ако продължаваме да мачкаме бизнеса, и говоря особено за хората с независим от олигархията и задкулисието бизнес. Националното обединение на десницата категорично смята, че ние трябва да работим в спешен порядък за възстановяване на истинските доставки на азерски газ, и една от конкретните инициативи е много бързо. Нашите енергийни експерти са категорични, че в рамките на 3 до 4 месеца отсечката между Комотини и Стара Загора, която може да довежда по-евтиния азерски газ, може да бъде завършена, включително и с издаването на необходимите от държавата сертификати в този случай. Трябва в по-дългосрочен план да се работи за алтернативни енергийни източници, каквито, примерно, да речем, ни дава каскадата Горна Арда, която е замразена, или замразения под руски натиск проект на каскадата Никопол-Турномагурели, електроцентралата Никопол-Турномагурели. Така че ние трябва да работим за алтернативни енергоисточници. По отношение на зелената стелка смятаме, че трябва да има задължително едногодишна ваканция по отношение на тази такса за въглеродния двуокис, и категорично срещу затварянето на мариците по-рано от 2050 година, защото това е наистина един много голям социален въпрос. След като една Полша можа да го извоюва, мисля, че ние в България също би следвало да можем. И това е другата ми амбиция като президент на България. България да си върне авторитетното присъствие, каквото според мен от 2007 година тя много рядко го имала в Европейския съюз. Авторитетното си присъствие в Европейския съюз, тя да бъде генератор на идеи. Ако щете, на преосмислянето на европейския интегритет, на преосмислянето на европейската концепция, на големия дебат, който сега също Полша повдигна, докъде стига националният ни суверенитет и откъде идва върховенството на европейските съдилища, на европейския парламент и така нататък. Това, според мен, е един много голям дебат, който ни предстои, който няма да ни се размине, и България трябва да има водещо място в него, особено като страна, която е доста потърпевша от лагер, какъвто беше СИФ, нали, говоря за икономически лагер до 1989 година. Така че в това отношение аз лично залагам на дясното, защото то е истината, защото виждаме Европа как затъва в левия популизъм, който всъщност до нищо добро не ни води, дори вкара Европа в плен на зависимостите си от руския газ. Каква България искате да оставите в този случай след себе си? Една просперираща България и най-вече една България, която умее да пази своето достоинство, защото и това, което видях с много голяма тъга, не само в тези пътувания, по-скоро в тези пътувания затвърдих впечатлението си. Много отношения ние, българите, за съжаление, не пазим националното си достоинство и не пазим националната си памет. Ето ще ви дам пример с така наречения паметник на Съветската армия. Апропо, ще използвам случая, че ви гостувам, за да поканя всички ваши зрители, които много ценя, всички зрители на Евроком, утре в 6 часа се събираме 18 вечерта, точно така, 18 вечерта пред паметника на Съветската армия, или както някой го наричат, моча,
Да. За да кажем своето категорично не на тази фигура с Шмагина, която заплашително от 54-та година виси над главите ни. И защо го давам този пример? Защото правителството, аз съм в една инициативна група от лятото, която поиска да бъде изпълнено решението на Столичния общински съвет от 93-та година за демонтажа на фигурите и рекултивиране на мястото, т.е. то да се бъде превърнато в място на българското национално достоинство и памет. Беше ни отговорено, че всъщност собствеността на този паметник, забележете, не е изяснена. И след като не е изяснена, питам аз защо правителството отпуска близо 400 000 лева за ремонта на този паметник, а същевременно на 40 км от София е мемориала на сливнишките герои, на героите от Сръбско-българската война, който е издигнат край Горголят. Уникален мемориал, не само заради материалите, които са вложени в него, но и защото това е наистина един от големите знаци на нашето преклонение към героите от Сръбско-българската война, които, знаете, защитават Съединението. Този мемориал се руши. И питам аз какво достоинство имаме ние като нация, някой от нас да пищат за моча, че някой ще им го демонтира, а да не меем пред националната много си памет. Много накратко, позицията ви спрямо Северна Македония каква ще бъде, защото сега се намираме в много особена ситуация. Това е една тема, която трудно се излага накратко, но... Не, имаме минута и половина, Ако така спечели доверието на нашите избиратели, едно от първите ми действия ще бъде спешен разговор с моя македонски колега, македонския президент, защото... Независимо от това какви са условията, какво е напрежението, държавните глави са тези, които трябва да се опитят да възстановят диалога. Разбира се, не на всяка цена, защото ние имаме нашето национално минало, нашата национална идентичност в Македония, която трябва да отстояваме, ако щете, и чрез договор от 2017 година. Преди да ви благодаря, да ви помоля да мотивирате хората да гласуват за вас в рамките на по-малко от минута. Бих мотивирал всеки българин, който е загрижен за бъдещето на нашата нация, който знае какво е национална чест, национално достоинство, който иска и след 50, и след 100 години тук на нашата земя да има хора, които се чувстват българи, защото един от големите въпроси, скъпи сънародници, е свързан с нашата задълбочаваща се демографска криза и смятам, че това е въпроса на въпросите, за който аз гарантирано ще търся решение. И бюлетината? Бюлетина номер 7 в изборите на 14 за ноември. Президент на Република България. Благодаря ви. Желая ви успех. Благодаря аз. Купуването и продаването на гласове е престъпление.